Здравейте, приятели! Аз съм Манол и сега поставям на чата на една нова поредица, която ще водя. А именно това е Майнкрафт. Но в реалния живот нищо необичайно. Все пак има такива клипове в реалния живот. Виждал съм над милион. И които имат не толкова харесвания. О, видяхме първите си три дървета, които сега ще вземем. Добре, взехме ги, само да си ги пребера. В това в инвестори. О! Хванах си интереса. Пръчки. Сега вече мисля, че ще мога да си правя една кирка. Ето така поставяме пръчките, за да оформим нейната дръжка. И сега ще извадя нашите дървета, които ще ги оформим за глава. Едното тук, другото тук, ето така, и третото е тук. И ще се върна, когато кирката ми е готова. Е така, хора, вече имам кирка, но не можах да оформя много добре нейната глава. И пред нас виждам камък. И мисля да го изкопая. Мисля да го изкопая. Не, не можем. Това е някакъв друг вид камък. Не можем, това е някакъв друг вид камък. Ако чувате звуци, това са от колите, извинете. Но... не знам как да ги спра... не да ги спра... не знам какви ги дрънкам. Ето тук ще видим дали камъка мога да изкопая. Не! Защо не мога да го изкопая, за Бога? О, тук по земята има хляб. Ма сигурно е отровен, защото е по земята. Отровен е, разбира се. И ще се завърна след малко, когато епизода вече ще свършва. И така, приятели, това беше за този епизод. Дано да ви е харесало, дано да ви е било интересно. Коментирайте, абонирайте се и чао!